след този тържествен миг да се поздравим с песента Рап училище, която Ива Стоянова от 4 Б клас ще изпълни специално за нашите учители, за новоприетите ученици от циквата паралелка 8А, както и за всички, които тази година се присъединяват към общността на средно общо образователно училище Иван Вазов. Който всичко знае и на всеки нов урок направо ще те знае. Той от нас иска много да четем, на света нещо ново да дадем. Нещо ново, нещо ново. Но веднъж видяхме как този наш учител пак дискотеката разкаже да си крава по една. От тогава и до днес за нас училището вече стана много интерес и от сутрин часове вече пеем тун-ча, тун-тун-ча, тун-ча. Рап, школа, рап. Понеже нашият учител настоява не пред нас. Рап, майсто, рап. Стегнато и бързо отговаряме в час. Ще потие 18. За по 4 е 20. А пустинята Сахара е далеч от Ниагара. Рап, школа, рап. Защото този наш учител знае, що е рап. Ако разнем големи, ние ще можем да проблеми на децата си да кажем, ако много питате. Как? Защо? Откъде е светлината? Кой човек пръстъпил на лунат? Ние още от сега вече знаем, че водата от далечни времена е покривала земята, а след много векове от вулкани чудове, урагани ветрове, образувала се сушещи тун-ча, тун-тун-ча, тун-ча, тун-тун-ча, рап, школа, рап. Понеже нашият учител настоява пред нас. Рап, майсто, рап. Стегнато и бързо отговаряме в час. Ще потие 18. След по 4 е 20. А пустинята Сахара е далеч от Ниагара. Рап, школа, рап. Защото този наш учител знае, що е рап. Да живеем без тя се казва панда. Ако понекога той шеф на банда. Я кажи, Соломо, защо хубаво? И Лена, колко време е цару. Тази сонове маймуни вече знаем как живеят. И за всички птици знаем, колко рикат и лепят. И изобщо всичко знам. И училището вече стана много интересно. И от сутрин часто вече слушай тун-ча, тун-тун-ча, тун-ча, тун-тун-ча. Рап, школа, рап. Понеже нашият учител настоява се пред нас. Рап, майсто, рап. Стегнато и бързо отговаряме в час. Ще потие 18. След по 4 е 20. А пустинята